Здравейте, аз съм Стан Готон, вие гледате Music Space TV, а при мен е Рафи. Здравей, Рафи, как си? Ти, много добре, студеничко е, но сме се облякли както трябва. Между другото, намираме те на събитието студент на годината, но ако имаше състезание усмивка на годината, мислиш, че ти трябваше да си безспорен победител. Е, има много готини усмивки, като започнем с Орлин Павлов, който също стана известен с това. Но наистина, да, на студент на годината сме, надявам се тази вечер най-достойните да победят. До сега песните ти имаха, поне в видеята и в текстовете, спортна насоченост. Може ли да очакваме по някакъв начин да възпееш и зимните спортове? Ами може, аз всъщност много обичам спортовете и мисля почти във всеки клип, който правя някога в кариерата си, да имам поне по нещо, което да е спортно, защото спорта е енергия. Аз много обичам да се раздавам и да имам много енергия в нещата, които правя. Надявам се и следващите песни да има ясно оборт, яски. А подготвяш ли нещо конкретно в момента? Ами подготвям нещо, но може би януари месец вече ще излезе, тъй като декември... Мислим да го оставим изцяло върху подготовка на това, което ще излезе и което ще видят публиката. Подготвям естествено пак бързи песни, защото бавни песни не са моята специалност. Моята специалност са си бързите, енергични и ритмични парчета. А каква беше 2012 година за теб в личен и професионален план? Беше доста напрегната и доста бърза. Всъщност много неща ми се случиха през 2012 година и мина така, имах абитуриентски бал, завърших, ходих на много места, понеже работата ни го изисква да обикаляме навсякъде по света и да забавляваме хората. И за първа година така мога да кажа, че не съм имал почти време за почивка. Жестоко, а какво можеш да пожелаеш на твоите фенове за Коледа? На моите фенове, почитатели и така, пожелавам наистина по Коледа да им се случат чудесата, защото на мен миналата година, точно малко преди Коледа, на 11 декември ми се случи чудото и станах победител в първия сезон на X Factor. Надявам се на всеки, кой каквото си пожелая, нека да се стреми силно към това, което си е пожелая, което мечтая, защото мечтите се сбъдват само ако работим усилено върху тях. И така, и най-вече здраве, защото в тези студове грипа не фаща лесно. Така е, значи работете повече върху мечтите си, както ви каза Рафи, а освен това продължавайте да гледате и Music Space TV и мен, Станко Томов.